трябваше да предложа брак на това хубаво момиче. И един чувства. Ей така сърцето. Ей така. Па едни китки. Ама няма как. От се смеете, при вас не е ли било така? Говоря за женените. А? И аз си спомни, пасторе, наскоро беше 22 години. Брак. 21. Сестра, ти си героиня. И у нас е така, ясно? Това да си женена за пастор? Халелуя! Само се смеят, не викат ами. Скъпоценни, да. И бяха големи чувства. Даже ние пеем една песен за чувствата, да. Няма да пея сега. Оти, че избегате, да. Но чуйте, чувствата са прекрасни. И когато аз отидох при това младо момиче и поднесох една орхидея, нали орхидея беше скъпа? Да. Знаете ли какво ми каза това момиче след 2 седмици? Не, няма да се омъжа за теб. О, идея чувства, о, идея мисли, о, идея надежди и зея си крила и... Толкова с чувствата. Нали искате чувства? Чувства. Чувствата са прекрасно нещо. Но ти казвам, млади човече, чувствата ти ще те излъжат. Затова Господ Исус Христос ни даде Божието Слово. И каза, не го четете и не го изпълнявайте. И ето, тия хора се оправдаваха. Единия вика, много съм заед, аз съм бизнесмен. Купих си нива. Кой от вас първо купува нива, а после оди да я гледа? Не е ли първо отидеш да я гледаш и после идеш да я купиш? Кой от вас е така? И аз първо го гледах това момиче и като му се нагледах и... Обаче едно рече, не. Ама след 1 месец, халелуя! Сърце се радва! Така е. Защото е прекрасно човек да е женен. Другия вика, купих си 5 чифта волове. Кой да си купува кола без да я опита? Отиваш, качваш се, паритнеш гумата, викаш, ма здрава ли е? Па бутнеш така, викаш, здрава, и тогава купуваш, нали така? Най-ми интересно оправданието на трети. Ожени се. Ожени се. Ужас? Тя... Не е ужас, че се ожени. Не за това. Аз съм ужасен. Как може Бог да му е дал най-ценното нещо? Това е другарка. Вие си спомняте, кога Бог направи Адам и виде, че не е добре за Адам да е сам. И Бог му даде най-добрата другарка. И вижте, думите, тази вече е кост от коста ми и плът от плътта ми е песен. Това е песен. И той пее за нея. Пее и я нарече Ева, което значи живот, майка на всички живи. Какво благословение! Бог да ти даде жена до тебе, която да дава живот на всички живи. И това е велико. Той е човек. Вместо да вика слава на Господа и ке дойда ми аз. И жената ке дойде. Той вика, ожени се. И аз не го разбирам това. Бог ти е дал всичко, което имаш нужда и ти вместо да се радваш, ти се оплакваш. Истината е, че човек като се ожени, знаете ли защо има пръстен? Свършен. Не, свършеница. Това е годеница, нали така? Това е, брате, през този маничък пръстен, само жената да си гледаш. Ако много не видиш, па е лупа сложи.
Да. Това е вече, както се казва в песен на песните, аз съм нейн и тя е моя. Това е любовта между Господ и неговата невяста. И Бог кани своята си невяста. И вика, ела при на сватба, момент. А тя знаете ли що? Оправдава се. Оправдава се, бе? Заета съм, не съм готова. Знаете ли от кога е готова сватбената вечеря? Нали тук говорим за тази вечеря. Знаете ли от кога е готова? От преди 2000 години. Йоан в Откровението на Йоан видя небесния град готов. Всичко е готово, бе. Знаете ли, че в момента не се готви нищо в небето? Всичко е сготвено, сестро. Всичко е сготвено. Има ли готвачи между вас? Кои са готвачи? Нема ли готвачи? Нема. Вие ли сте готвачи? Дома. Не бе, аз съм от ядачите, а вие сте готвачи. Така че ви казвам, скъпоценни в Господа, всичко е готово. Знаете ли кой не е готов? Църквата Ощип не е готова. Църквата Благоевград не е готова. Църквата Крупник не е готова. Църквата Кюстендил не е готова. Невястата не е готова. А Господ е готов. И всеки момент може да засвират тръбите. И да се чуе глас, възлез тука. И ако не си готов, представяте ли си булка без рокля? И аз не мога да си представя. Невеста без фустан. Невеста без фустан. Представяте ли си? Нема така. Вижте, забележете, че на сватба никой не вика, ей, младоженец, младоженец. Всеки вика, ей, булка, булка. Невеста, невеста. Всеки вика невеста. Забелязвате ли? Никой не вижда младоженец. По-убава е. Брат, взема ми думата. По-убава е, бе. Да ви кажа, аз мисля, че Господ се шегува понякога. В целия животински свят мъжките са по-хубави. Да, при животните, да. А при човека, пасторе, желам да ти кажа, с прискърбие ти казвам, че Господ направил жените по-хубави. И сега ние с тебе, що че правиме, не знам. Викат да се цръва, да се беля, не стана хубав. Това е защото Бог така е благоволил. Дори в Библията казва, че човешките дъщери бяха много красиви. Но ще ти кажа, скъпа душо, дали си брат или сестра в Господа, Господ те чака да си приготвиш. Много ни е хубаво да бъдем заедно. И когато ние идваме заедно на църква, взаимно се подготвяме. Всеки един може да ти помогне в носенето на твоя кръст. Всеки един може да ти помогне, за да те благослови, да те насърчи или пък да те изобличи. Всичко това го прави Господ и Той дава една прекрасна благодат, за да можем всички ние да станем готови. Моят въпрос тази вечер е: готов ли си? Готов ли си за Господа или ще се извиняваш? Вижте какво направи Бог. Понеже хората не искаха да дойдат на вечерята, но Той каза на слугата си: знаете ли кой е него този слуга? Това сме всички ние. Ние сме тия слуги, на които Господ каза: казвайте на всички да идват. И маленки, и големи, и бедни, и богати, и учени, и прости, всички да дойдат. И аз се питам, има ли тук место за още хора? Щом има и ние сме същите. Библията казва: Господи, събрали сме се, ощипаме и още место има. И Господ казва: канете. Дали ще този ден, за който сестрата каза, там дето фурляте камъни, някаква традиция имате тук, не знам. Дали ще е време, в което ще отидете при своя съсед и ще му кажете за Господа: наближава Велик ден. Направете едни сладки, великденски сладки. И кажете: благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за вас. Само повярвайте в Господа. Кажи го на твоя комшия. Или знаете ли, че на комшията трудно се благовества? Знаете ли от комшията ви познава. Комшията ви познава. Ще завърши с един истински разказ. Наш брат го разказва, но това е истина. Той живеел на село. И там били двор до двор. И той повярвал, станал християн. Обаче не си променил навиците.
не се обичали с неговата комшийка. Като си метели дворовете, той взимал буклука и го фърлял от двора на комшийката. Имали голема ограда. Комшийката само това чека. Събира буклука, оп, обратно. И така всеки ден. Моля? Пинг-понг. Пинг-понг, да, играят. И това им прави живота интересен. Един ден обаче, нашия брат казал, май това не е по Господ. И комшийката фърлила буклука, нашия събрал в един чувал и там оставил. На другия ден комшийката пак фърлила буклук, той пак събрал и пак там. И така 2-3 дни. Един ден вика, стоя си вкъщи, на вратата се свали. И кой гледа комшийката? Седи такива очи. Изпрезила езика. Комши! Що бе? Къде е буклуко? Оти ли ми го вращаш обратно? Дай си ми буклука! Немам що да правя по цел ден. Оти аз си мислех какво зло да ти сторам. А сега като нема що? Той казал, ела, сестри, ела. Целият буклук го взе един там на кръста на Голгота. Той взе моят буклук от моето сърце, взе буклука от моя ум и там порасна. Ако искаш и ти вече да немаш буклук, не само от двора, ами и от сърцето и в ума, ела и биди моя сестра. И така тя повярвала и сега ходи там в църквата, където живеят. Скъпоценни в Господа, знам, че е трудно, но не отказвайте Божията покана. Слушайте онези, които Бог ви е дал. Много се радвам за